се обичам цялата червено. Може като види далеко. Аз съм бел. Бел, зил. Обичам доброто. Добре. Петро, казах приказката на нашите приятели. Добре, не ти. Добре, коя приказка? Чакай, мисля малко, бе. Измисли приказка за Сушу-мушу. Петро, тази приказка не се смесвате. Писал един пирин. Може да напиша, обаче аз знае всичко. Добре, пише, добре. Колкото е смисъл, не, колко писал. Ези сме смисъл. Казвам приказката на наши приятели. Добре, аз ще кажа ти започни първо. Голяма Сецко, малък Сецко, сестра Марта, 12 месеца. Годината има 12 месеца. Първия Лари, голям Сечко. Втора месец е февруари, голям Сечко. Марта, по-малката сестра. Малък Сечко. Добре, а малката се казва баба Марта и съска. Защо пишу? Не е тъбатя. Много студент, шалко. Може да дехен, да глава. Шалчето и ганчета. Малък Сечко, сестра Марта. Има ли общо лъже? Да, куриха го, рязаха го, кукуриха го, поливаха го. Отделя се много грозе с децата. Прави венце. Хайде. Всяка война. Гостите и зимата. Хайде пеем да погледнем цецията. Публиката ще герои. Някъде далече, снежна планина, казват, че живеят тези братя два. Много любопитни, силни студени, смешни работни. Ето ги пред вас. Малък Сечко се нарича, удорите обичам.
някъде далече, снежна планина. Дружно си живеят тези братя два. Техните истории пълни са със смях. Ще ви изиграя днес една от тях. Фиу, замразявам аз горите, в сняг покривам планините. В градове и по села хвърлям бяла пелена. Дето мина заледявам, който щипна посинява. Силен, смел, студен съм аз. Сипя зимен мраз. Фиу, фиу, я да пина малко винце, нови сили да добия. Гъл, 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 гъл. Еха, отивам да духам в тази посока. Фиу! Фиу, фраз, фиу, праз. Малък сечко се наричам, по байрите все тичам. Ще издухам цял чифлик. Силен съм и смел, нали? Само, че преди това ще намина към дома. С винце малко ще се сгрея и да продължа да духам в събота-неделя. Гъл, гъл, гъл. Здрасти, брат ми! Как си? Фиу! Здрасти, брат ми, как си? Фиу! И аз като теб, фик! И аз като теб, фифик! Искаш ли да пофификаме заедно? Фиу! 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 Заледяваме водата и рисуваме стъклата. Който щипнем се разплаче и високо той подскача. Бяга вкъщи и се крие. Страшни, страшни, страшни сме ние. Бяга вкъщи и се крие. Страшни, страшни, страшни сме ние. Брат ми, отивам вкъщи, че се уморих. Ще пия на глътка винце, ще се сгрея. Фиу! Гъл, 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 гъл. Добре, батко. И аз също ще се отбия в моята къща, ще си пина глътка винце да се сгрея, че ще продължа да духам. Фиу! Гъл, гъл, гъл. Тази работа ще ни довърши, но все пак трябва да се свърши. По-добре да си помагаме, като духаме заедно. Силни сме, смели сме, Здрави сме! Чакай, батко, да ти се похваля. Като разфучах се вчера, разпилях на наша Марта низите с пипера. После пинах малко винце, изчистих клоните на 100 дървета и политнах към небето. Супер, брат ми, и аз като те почистих от буклуци цели 5 полета. Разфучах се като фуния. И накрая, дещо има хора да увия в шалче своята шия. Фиу, ха-ха! А сега, братко, хайде малко, гъл-гъл. Хайде, братко, малко гъл-гъл. Леле, братко, в моята бъчва няма гъл. Леле, батко, в моята бъчва също няма гъл. Ами сега? Гледай. Фиу, дуф. Гледай, гледай, фиу. Ами сега предлагам бъчвата на Марта тайно днес да вземем, а после... Марта нека си преде. Тя нищо няма и да разбере. Гъл, гъл, гъл. Гъл, гъл, гъл. Гъл, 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 гъл. Хайде, брат ми, много работа ни чака. Фиу!
Ама че си, батко, от теб не мога да подвия двата крака. Фиу! Хайде, брат ми, малко гъл. Хайде, батко, гъл, гъл, гъл. Леле, брат ми, бъчвата е празна. Леле, батко, прав си. Ами сега ще направим ей така. Времето нима изтече. Да се скрием бързо. Прав си, батко. Времето съвсем изтече. Трябва да се крием вече. Аз отивам, в тез шубраци. А аз пък, хей, в унес гъсталаци. Някъде далече, снежна планина, дружно си живеят тези братя два. Техните истории пълни са със смях. Днес ви изиграхме ни една от тях. И така, искате ли да разберете какво се случва после? Този зверец. Това е кукичето. Това е кукичето певеснико. Полета. За облачите. Гонила по зелената покривката, гората и облаците. Всичките на гости. Как беше? Всички на гости. Марта. За нея венце. Битката празна. Празна. Съда се Марта. Сака Марта. На голямо сечко. Малък сечко. Паните по-малките. После да помисля. Мислела. Успокоила се. Те са моите братя. Нека да са здрави. Обичам двамата. А нататък да бъде свинце. Но свинце, вкусна пипка. Или пуканки. Станала Марта. Ето, казва слънце, покажи се. Посъда се, матнички. Пенда, хайде да повикнаме цецята.